моли за помощ от другите. Не е необходимо да правите всичко сами. Вашите ангели ви молят да се обърнете за помощ към хората около вас, като позволявате на околните да ви подадат ръка. Вие значително увеличавате шансовете си за успех и вашите планове ще започнат да се изпълняват. Помощта, която получавате, може също така да включва важна информация, предоставена от знаещи хора. Имайте в предвид, че стресът от пренатоварване с работа може да предизвика както физически, така и емоционални проблеми. Втората карта. Осигури си повече информация. Ситуацията, за която питате, изисква да съберете повече информация, за да вземете мъдро решение. Свършете се с хора, които са запознати с темата, за да поискате техният съвет. Ако край вас има приятели или членове на семейството, които имат познание по въпроса, поискайте тяхното мнение.